Здравей, аз съм Моника, създател на бранда 5D Моника, посветен на магията на диамантените гоблени. Днес ще ти представя трите продукта, които създадох с много любов и внимание, за да направя твоето хоби още по-удовлетворяващо. Първо, дневникът за диамантени гоблени. Създаден е специално за теб, за да записваш всеки проект, колко време ти е отнел, какви цветове си използвал и да запазиш спомени с снимки. Стилно и практично място за вдъхновение. След това моето лепило за диамантени гоблени, прозрачно, здраво и лесно за нанасяне, то държи всеки диамант на мястото му без усилие. И накрая фиксиращ лакс, който е финалният щрих. Той придава блясък и предпазва завършените гоблени, за да останат красиви задълго. Това съм аз, Моника, и това е моята малка вселена, 5D Моника. Създавай с удоволствие, линкове към продуктите ще откриеш под видеото.